Kako stečki, dobro dojavte bu Granny 1. Сега я играм, чакайте, ако вам сlikava ovaka. Da ga skvaš, da, ete. Dečki i dobro dojavte. Ovdje čekajte, сега да го најам Granny. Nee, Grandpa, Grand's house. Дечки. Сега овака да сменя овака. Вопер. Значи, че време ново видео кажу, че играме со Granny. Сега като съм на со Granny. Бебе е со Granny. Nightmare. Ей, Nightmare, другар ми. Nightmare. Пусти в Nightmare, сега да видим. Сега че споряваш нещо. Не трябваше Nightmare. Дечки, извинете, ама ноче мора бе, пак да бъдем чук. Чакайте малце, дечки да... Тук. Ева, дечки? Ова, как кажете ми? Сега пайде. Дечки. Айде. Дечки. Уайде. С моим бабе дресус ми аз не се просмлях в тако игралище. Пролепчано съм. Охрите не чуя, малюемо прилеп. Бърке метаро. Бехнеше. Защо трябва да рестарт? Да пак рестарт да съм направим. О, дечки. Не. Страшно Ах, Nightmare, още да беше, дека другар ми че беше хуе. Айде, чекай да го контролира вак малце. Чекай да гледам да се... Чу! Кои стига? Чу! Соком стрим! Не, имам стрим! Сега. Дечка, мачи не 3 минути. Са мачи ви за то. Айде, чекай. Ovaka možda gledaj. Već je ništa malo dobro. Dečki, izvinite, što mi je ovakav prstov tuka, da ne možem da smijem. Možemo ti ne možemo.
Много вкусна вака. Валя, брат, вака. Немoj вака, немoj вака. Немoj, брат, вака. Дечки, то ще има сервер на Майнкрафт. Нека ми го каже на следно видео и да можем да се приключим. Мултиплеер. Да. Стримам видео. Не спрачук. Готова. Добре, просто що смета се пош. Потадечки. Куда ты? Сите што гледавте Гренпа, можете да ја снимите, ама не може преку Play Store ти ова хорор и многу е страшна и затоа да можеме. Чакаме ако струм, кај чакаме. Сите прават хорор игри без джабе. Друг стрим се Wildest Basics. Еве, таа е Wildest Basics. Чакай. Може таре. Така вака тук му център. Веднъж вака тук сега. Сега време тук. Тук. Сега патака бе. Пак сме да вака. Да, цельна игра. Ако ви се слуша, извинете. Отивака му сега. Течки, това беше това за ова видео. И така, одлека завършвам и сега дека ви стъпване, ако ви се дава единствено книга, ще ви кажем поздрав до друго видео. Така. Айде, чао!